2 мача. Вилен и някакъв там. Калуян също игра. Шут на Калуян. Това е готин мач. Това е аут. Това е Калуян. Давай, Калуяне. До 5 гола. Защото няма да ви стигне мястото. Шут! И това на косъм ще да бъде гол. Хубаво лъжение на Силен. Това може да е 1-0! 1-0, какво ще кажеш? Какво ще кажете? Айде. Казва ми, че Води. Шут и Калуян спасява. Невероятно спасяване вратаро. Който води Сластянос. Кажи нещо за отбора. Кажи нещо за публиката. Кажи. добър футболист. Така си. Да, вярно е. И аз се. За малко това да бъде също гол. За малко. Трябва те да ни вкарат сега. Това е хубаво лъжене на Свилен. Сори. Греда. Право в гредата. Не излява. Дживан! Тя за Дживан! Отиваме при него. Сега за Дживан. Нищо. Коста? Добре. Той двамата май бивболи. Сега ще вкарам гол, правя се. Окей. Но тайната може би няма да се чуе. Джив, обръщай се, че идват. Сега малко на пак продължаваме. И здравейте пак, хора. Тук пак ще играем. Джив имаш малко пауза сега и сега я пуснах пак. Сега е Дживан, хубаво може е точно в края. Точно когато пуснах пауза, това беше идеалният момент да пусна. И това е Дживан. Отиваме при него. Шанс за Дживан. На коса. Не може да се връща. Аз не го ставам. Тук му Сянка дойде. Още по-хубаво. Това е Свилен. Това е Дживан. Дживан. Много хубаво се снима. Това е Свилен. Спасяване. Чудесно спасяване. Дживан. Тук ще видим гол, дали ще има. И греда. И пак. Свилен! Свилен! Вкара ли? Нещо. Това е 1-1. Буде дерби. Айде.
Да продължаваме. И... Дойде хора, това беше паузата. И продължаваме с мача 1-1. Вече минаха 5 минути, а резултата е 1-1. Може да се каже 50 минути. Чакай, Калуяне! Това е Калуян! Ударам Калуян, това! Шанс! И какво спасяване! Дживан даде победата сега! Браво, Дживане! Браво на тебе! Резултатът е 12. Свиден! Знам да Свилен! Гати! Не се ли гави, Свилен? Чакай! Гледай да видим това дали ще бъде гол. Спасява. И пак на пауза. Здравейте хора, продължаваме. Свилен хубав шанс има тук и града. Какъв невероятен шанс. Свилен. Удар и пак. Пропуск. Дживан към Калуян. Калуян напада. Калуян. Аз се попазих на лошо. Да, ръка. Аз съм съдия, казвам. Дай, аз ще бия, дай. Аз имам последно. Ще има сега прак удар. Снимайте ме, Сане. Прак удар. И тук на сянката. Удари! Пак спасяване, Дживан. Калуян. Коко, върни! Свилен. Уминаване. На Свилен. И Дживан спасява. Дживан спасява. Много. Тук всички ги ядат 2-1. Дай, Коко, ти си! Има гол, има! И отново пак шут спасяване. Дживан. Урна Дживан. На малко. Сега Свилен. Това е Калуян. Шанс, гол! Още 2 гола остават и те ще спечелят. 2 гола. Център. Без пустоти, моля ви. Дживан! Топката е в Дживан. Бол лъжи. Още един гол и печелят. 5 стана. Да, 4-1. И това е 80-та минута. 3-1. О, Дживан спасява! Отново Калуян, нашия шампион! Шут и спасяване. Гол имаше? О, още един гол и печеличи! 4-1. Това ще бъде, може би, край на матча. 85-та минута. Всичките срещу мене до 5. Не, още не е свършило. До един гол още, който победи. И това е край на матча, зрители. Чао! Абонирайте се, моля ви.